Това е студио Банкер, аз съм Емил Янев. Бизнес и власт. Това е територията, върху която ще се разположим днес с един от най-авторитетните предприемачи в българския бизнес, председателят на Българската стопанска камера, доскоро допреди време и журналист, Радосвет Радев. Здравейте. Здравейте. Така, да вземем все пак една доза хладен бизнес разум, преди да са ни залели емоциите от предизборната кампания, в които ще чуем какво ли не. Все пак малко да стъпим на прагматична основа. Вие като предприемач и като представител на едрия бизнес, как намирате така интензивните самоопределения на ГЕРБ като дясна партия? Тръгвам от базовото, че в България етикетите не винаги отговарят на съдържанието. Ако си спомняте, най-добрите десни мерки като законодателство се случиха по времето на управлението на тройната коалиция. Плоският данък. Плоският данък, свалянето му до 10%, изключително сериозния бум в приходите на фиска, точно заради това, че 10% бяха пренебрежимо малки, за да криеш доходи или да правиш някаква шикана с фиска. И тогава знаете, че приходите в фиска станаха много повече, да, отколкото когато останали от Иван Костово време и, за съжаление, потвърдено от управлението на царя, 22% и половина, примерно, корпоративен данък. Поради това, дясното, което по дефиниция е малко данъци, ниска данъчна тежест, отказ на държавата, отправяне на бизнес, нали? Всички онези, така бих казал, традиционни постулати в развитието на, и на бизнеса, и на държавата, те се случваха, но не бяха носители от етикета дясна партия. 12 години във властта на управлението в България, анонсираната като дясна партия, че не Европейската народна партия, да, формация ГЕРБ, преживя доста странна еволюция. Години наред, половината от това време, от тази дозина години управление, се придържаха към едни стандарти на дясното, в смисъл далеченост на държавата от бизнеса, спазването на тези, да, закони, на тези закони, които се регламентират данъчната тежест. Тогава чуждите инвестиции не преливаха у нас. Да, но там са някъде годините с последните рекордни чужди инвестиции. Сега виждате, че анонсите са за нещо съвсем различно, което е много ясна характеристика на лявото. И то най-вече за това е етатизиране на бизнеса. Виждате, че в момента се подготвя проекта за Държавна петролна компания, да, за държавно ВИК, холдинг, някакво чудовище. От тази гледна точка, това, нали, ако е ляво управление, би казал, че не би трябвало да има изненадани. Странното е, че този ентусиазъм продължава да съществува при положение, че най-лошо управляваната собственост в България е държавната. Нали? Да. Така, горещите примери са Националната компания, железопътна инфраструктура, самото БДЖ и така нататък, които са 100% държавни. И ако имаш и такъв изключителен предприемачески талант на пазара, то би било логично държавните компании да, да се снабдили с тези талантливи менеджери. Това не е така. Така, вие казвате, мерките са пролетарски, това е видимата част. Но има и така по-игрив елемент, казвате и оперетни мерки на правителството. Да огледаме по-икономиката, ако можем така да я наречем, отвътре. Как изглежда тя? Uh,
Това, което вадите от едно по-старо мое интервю е по повод на това, че акцента пада върху заетостта. Естеството на пазарната икономика предполага действаш пазар и на пазара на труда. Тогава аз, когато мога да произведа необходимото на пазара количество с необходимото за това качество на продукцията, било то стока или услуга, аз съм в свободата си да се раздавля с онези, които не ми трябват, просто защото е спаднало потреблението, намалели са обемите на пазарите и аз това нещо, което съм правил с 300 човека, в момента мога да го направя с 150. Целият механизъм, който беше за защита на заетостта, те накара да имаш 300 души заетост, която е спонсорирана от държавата през мярката 60/40, но едновременно с това изтегляща и ликвидност от предприемача, защото тези 40% те се плащат от предприемача за хора, които няма да произведат или произведенето няма да може да се реализира. И затова термина оперета употребих в много добре си спомням в смисъла на това, че заетостта, която по същество е запазена на пролетарията, беше етикетирана, отново идваме до тази дума, като мярка за защита на бизнеса. А това категорично не е така. Отново левичарска. Левичарска, социална. Още една ваша фраза. Вие говорите вече и за, освен за действията на изпълнителната власт, и за фелетоните на законодателя. За съжаление... Което вече са по-дълбоки. За съжаление, особено в последните няколко дни, не бих се изказал толкова милостиво към актовете на законодателя. Защото Народното събрание просто е като подивяло да прави, да се превърне в машина за нормативни грешки. И тя да работеща денонощно 24 часа. Фейлетоните свършиха някъде към Коледа. Да. Сега в момента това, което се случва, е просто потресаващо с грамотевичната си некадърност, безмисленост, нечетящи хора, които пишат нещо, което други трябва да четат. Нормативната база за развитие на обществото, респективно на икономиката. Няма по-слабо народно събрание. Исторически доказано. Напълно разбираеме този рейтинг от 7%, който и той е висок. Всеки закон, всяко нормативно решение създава купища проблеми навсякъде. Вие виждате, че с промени в закона за извънредното положение пререгламентират дейности в хазарта. От това по-голям абсурд няма отгоре, всичко изключително, би казал, трогателно неграмотно написани. Аз бях свидетел през изтеклата 2020, където нови грешки в закона за извънредното положение бяха довели законодателно тяло да благославя вето на президента, с който те воюват, защото това беше най-икономичният като нормотворчески ход, начин да променят собствените си грешки. Изключително слаба работа на Народното събрание. И ако с нещо има ценност днешния ни разговор е, че на нас ни предстои в момента да изпратим нови 240 законодателя в партийния дом. Просто наистина е хубаво да си дадем сметка за капацитета на тези хора. Добре би било, въпреки че така партийните лайтмотиви, които се носят в пространството, общо взето замъгляват представата за отделната личност. Това е друга тема. Сега, колко получи бизнеса реално като помощ от държавата антикризисно, защото тук непрекъснато се развяват разни милиони, дали се стига и до милиарди като приказки. Реалната картина, общо взето в цяла Европа, се измерва с процент от брутния вътрешен продукт. Доколкото знам, при нас не знам дали има и 1% това, което държавата е отделила, докато в цяла Европа, в Европейския съюз, процентите са 10, 15, стигат даже и до 20%.
Това вече е реална пропорция. Изчисление годишен брутен вътрешен продукт последен за България е за 2019 година, да, когато то е 119 милиарда, да, и 700, близо 120 милиарда. Ние не знаем брутния вътрешен продукт на България за 2020. Очакванията са между 105 до 112 милиарда, т.е. спад от 7 до 10%. Но ако стъпим на тази метрика 1-2%, това значи, че помощта за българския бизнес би трябвало да бъде между 1 милиард и 200, 2 милиарда и 400. В този момент, като ликвидна подкрепа, директна до бизнеса, са се случили 225 милиона лева. 225 милиона лева. По продължаващата... Да. Това е за микро и малки предприятия. Да. Това са 21 190 проекта, които бяха, да, одобрени, с ликвидна подкрепа в размер на 3 до 10 хиляди лева. Във втората вълна, която стартира август месец, така наречените малки и средни предприятия, където помощта можеше да бъде между 30 и 150 хиляди. Вече има листа на одобрените, но продължава в момента да се договарят условията, да се проверяват данни, да се проверява доколко отговаря на условията апликиралата компания. И вероятно, допускам, че до края на февруари вече ще стартират и плащанията. Там са някъде с разширението около 280-300 милиона. Тоест, половин милиард наистина ще се случи до края, надявам се, на този календарен месец. Тоест, отиваме в най-добрия случай към половин процент. Ами, даже по-малко. Да. По-малко. Мярката 60-40, когато наистина се извършат плащания, прескочи държавното участие в нея 660 милиона, но трябва тук да се знае, нали, съвсем ясно да бъде разбираемо, че от тези 660 милиона, 440 милиона е дал бизнес. Тоест, двойно. Еми 660 държавата, 440. А, да, спад говоря спрямо на тези 220, за които споменахте. Или ако трябва съвсем огрубено да кажем, контрибуцията на държавата в края на февруари би била около милиард. Милиард и сто. Дефинирани са като правна възможност и още много наброй мерки, които са примерно тази, която в момента върви и тя се развива относително успешно през НАП, където там в крайна сметка се скъсява срока за идентифицирането на субекта, който трябва да получи помощ. Която обаче е изцяло за затворените бизнеси, изцяло неполучилите подкрепа. И разбира се, трудно разбираемите гаранционни подкрепи, които са през банката за Българска банка за развитие. Значи, толкова са усложнени, че примерно при анонсирани 1 милиард и 600, в края на годината бяха само 111 милиона усвоените. Да. Между другото, едно от нещата, които смятам, че са дефект на държавната подкрепа в кризата, че мерките са много на брой и страшно различни. И предприемачът е вкаран в едно решаване на една кръстословица, в която на края, ако успешно реши, ще разбере той къде може да се идентифицира и към коя програма да отнесе там апликациите за помощ и за подкрепа. В европейските страни това не се налагаше. Да, те по същия начин са много на брой програмите, но всичко това нещо се изчислява абсолютно автоматично. Вие казвате, аз съм този. Процедурата е електронна. И питаш, имам ли право на подкрепа или не. И те ти казват, не, да, но за да стане това, трябва да направиш този да, ход, тази постъпка и накрая получаваш подкрепата. Как реагира бизнесът? То, всъщност, това е, може би, болното място. 30% увеличение на
възнагражденията в администрацията, която и без това е раздута прекомерно. А всъщност бизнеса произвежда продукта, с който тази администрация се изхранва. В състояние на тежка криза... Естествено, всички реагираха негативно. Всички... Държавата сама по себе си не произвежда. Да. Държавата преразпределя продукт, който е създаден от частния предприемач. В действителност, извън собствените си работници, ние получихме още едни скъпо платени работници, които от сметка на това работят срещу нас. Които може би се очертават с предизборни функции. Ами, не е трудно човек да си го помисли. Да. Сега, като говорим за държавни фирми, така, последния писък на изкривяването на пазара е това, че обществените поръчки всъщност вече са пренебрегнати в голяма степен, особено в по-едрите проекти, и се раздават, парите се раздават през държавни фирми на подизпълнители, които са посочени. Тук конкуренция няма никаква. И въпросът? Добре, бизнесът в крайна сметка, защо търпи това изкривяване на пазара? Аз гледах вицепремиера Дончев скоро и той, да, за съжаление, каза абсолютно основателно, че това е регламентирано и че не е никакво нарушение на закона. Тоест от този гледна точка бизнесът не може да почне да крещи, ма вие нарушавате закона. Други въпрос е, че така наречените поръчки in-house, които са, се оказва, че отидат в едно дружество, което има 41 души работници и 43 души счетоводители. А пък, примерно, трябва да има милиони човекодни за работа на терен, на обекти и така нататък. Някой път се сблъскваме с фундаменталния въпрос за нещата, които са законни и са неморални. Да, той е закон, като форма. Не е укоримо даже. Най-вероятно и всяка друга ревизия би потвърдила, че закона е спазен формално. Други въпрос е, че от това в българския пазар да липсва конкуренция, губи обществото, защото в крайна сметка конкуренцията е майката на качеството и на ниската цена. Нова проява на форми на държавен капитализъм. Държавен капитализъм е, ако тия 43-ма шведите отидат и построят примерно цечката Боаза. Но това не е така. Скоро става въпрос за държавна дистрибуция на обществени срещи до частноправни субекти. Наши и ваши. Наши и чужди бизнесмени. Вече бизнесът е ясно разграничен. Реално държавата се отказва от изключително непосилната и някаква неблагоприятна функция да организира процеса на обществената поръчка, защото той някой път е бавен, продължителен, път някой вземе, че е недоволен, пък направи съдебно възражение или атакува решението и се забавят нещата. Да. Овладяването и отнаймането на бизнеси, тук отново бизнеса, макар и под натиск, не реагира солидарно, ми се струва. Както и някои форми на национализации, които минаха. Аз не смятам, че на бизнеса задължително трябва течен фронт. Има бизнес организации, които защитават едни работодателски интереси. Аз с скромната надежда да се справя единствено с артикулиране на позициите на членовете на Българска стопанска камара. В много сложни отношения с синдиката и с държавата, работодателите могат да бъдат оприличени като лобисти, не дай Боже, лакеи, обикновени лиглювци. Аз смятам, че за Българска стопанска камера остана ролята на лоялни към членовете им организация, опитвайки да се защитат интересите на почтения бизнес. Защото ние вярваме в конкуренцията и смятаме, че има и такъв български бизнес. Вашите колеги от Асоциацията на едрия индустриален капитал, господин Васил Велев беше тук преди известно време, някъде там около приемането на
един бюджет, който така от сериозни хора беше наречен лути предизборен, но квалификациите да ги оставим на страна. Те реагираха с декларация много остро и по отношение на бюджета, и по отношение на много действия на властта, като обърнаха внимание и на това, че отново се прокарва така съществуването на едно времешните първични партийни организации по места с цел да се получи накрая корпоративен или контролиран вод. Какво мислите вие по тези практики? Знаете ли, мен не ми харесва състезанието между институциите и бизнеса кой кого да овладее. Това, което вие разказвате, това беше един вариант, където общо взето трябва да направиш морално оправдано доносниците в корпорациите да докладват на ДАНС, стопанска полиция и така нататък, не ги знам формите. Което, разбира се, е съвсем отчетлив опит да починиш дори неподчиняемите структури. Аз смятам, че държавата трябва да спре до там, да създаде условия за бизнес. Колкото по-честни, колкото по-прозрачни, толкова по-добре за обществото, за стопанството, за икономиката, ако щете дори за фиска тая държава. Няма непочтеност, която да не е наказана. С времето. Просто в един момент, когато всичко мине границите си, предприемача предпочита да смени територията, на която да бъде предприемач. Да. И от тази гледна точка няма нито една държава, която да е спечелила, убивайки бизнеса. Бизнесът е свобода. И когато държавното поведение спрямо него е налагане на несвобода, едно от двете няма да се случи. И затова се връща в началото на разговора ни. Десните партии осигуряват, въобще дясното управление на държавите осигурява свобода на предприемача, свобода на икономическата инициатива. Виждаш нещо, което се случва, развива се добре, почва да печели. И изведнъж на някой в държавата му хрумва, че това на него много му трябва и много му прилега. Би да отиде при предприемача, каже колко струва, плащам ти го. Ама ако е толкова лесно, то на другия ще продължи да бъде печелишо. А се оказа, че след една седмица е фалирал. Да. Четете ли в някои от предизборните програми, които започнаха вече да се появяват, нещо реалистично? Нещо и прагматично, и реализуемо? В тази посока. Знаете ли, аз най-вероятно ще прочета много едни и същи думи в от различни автори. Имам привилегията на човек с десетилетие опит да знам какво трябва да стане, а дали ще го прочета вече друг въпрос. Да. Но аз имам някакъв, в моята си представа, еталонен модел, в който държава, общество, бизнес, съжителство. И никой не губи от това. Аз дори да го прочета обаче, дълбокото ми съмнение е, че политическата класа на днешна България е в състояние да го реализира. Извинявайте, вие прочетете програмите от последните 3-4 парламентарни избори, ние трябваше да сме Швейцари. И какво от това, като си го направил като анонс? Какво от това, че казваш, аз вярвам в това, свободата на пазара и изведнъж удължаваш мандата на КЗК с 2 години? Което може влезе да те глоби за не знам каква търговска практика с 5% от оборота. Има ли изгледи в България така българското общество и неговото бизнес крило да изтика някъде към властта един наистина реален бизнесмен? Бизнесмен от терен, който да се включи или да поеме нещата в свои ръце? Не. За разлика от Америка, където един Тръмп тръгва като самоубиец да става президент. Моето убеждение е, че качествените хора са в бизнеса, а не в политиката. Качествените хора имат
изключително работещ. Но Чехия е милиардер също се намеси. Е, Андрей Бабиш е съвсем друга, съвсем да. Друга писта там. Неговото поведение политическо беше отговор на друго предизвикателство. Куриозът е, че хората в политиката, вече заявили се като политически лица, т.е. с политическа роля, имат голям интерес да осребрат политическия си живот, превръщайки се в капиталисти. И затова е толкова по-смешно пък хората, които са били в или са в бизнеса, които пък искат да станат политици. Това е една парадоксална така осмоза на ценности, защото явно, че всеки иска да притежава онова, което днес няма. Мъдростта е да кажеш защо ми. Да, макар че властта си е изкушение, видимо. И ми казва, че е най-невероятното човешко опият. Приключение. Да. Добре, последно. Има ли вероятност за гарцизация вследствие на това така щедро раздаване до някъде хаотично раздаване на средства, които са публични средства? Има ли вероятност за в Гърция се случиха такива процеси, да се случи там и в този смисъл смятате ли, че властта, сегашната власт залага мини в момента на едно следващо управление, за да изпъкне в бъдещ момент като така незаменим фактор в управлението на държавата? Сега, ако гърцизация е термин, с който казваме как изкуствено качваме стандарта на живот в държавата, много е много далеч от това нещо. Ако гърцизация е това да докараш Microsoft, ти направи 2 милиарда инвестиция, да докараш Volkswagen, и Amazon. И Amazon, и всичко останало, нищо против. Да. Нищо против. Но в най-стегнатия режим на икономии от времето на Сириза, гръцките пенсионери получаваха най-ниската пенсия беше горе-долу, колкото е заплатата на един български заместник министър. Така че от тази гледна точка, аз си спомням, че имаше един вице-премиер в ГЕРБ, Симеон Дянков се каже, който се смееше на Гърция и казваше, е, тъй сега ще фалират. Е, тие сега ще видите румънците, как ние сме единствения остров на пътя север-юг. Сега в момента и Гърция и Румъния привличат много повече IT инвестиции, отколкото България, като всички знаят, че общото взето IT талантите са в България. Не са и плоският данък е в България. И плоският данък е в България. И магистралите са най-хубавите. Обаче тези глупави инвеститори отиват на север и на юг от България, не в България. Не знам защо трябва да бъда подигравана Гърция, защото те истински изстрадаха грешките си, платиха цена като общество, узряха до това да стигнат до просветения лидер Мицотакис, който смятам, че със страхотна страст и ден и нощ работи за просперитета на цялата си държава. Има моменти, в които си мисля дали не е по-добре да се случи нея Византия, в която да бъдем част от един такъв менеджмент на държавата, защото аз смятам, че най-сложното управление не е на корпорациите и на хората, а на държавата. Защото в менеджмента на държавата имаш да управляваш и корпорации, но и хора, и млади, и стари. Да. В известен смисъл кодираш управлението на бъдещето. Това за мен е по силите на изключително софистицирани умове. Да. И действително щастливи са онези държави, които лидерите им виждат поне 20-30 години напред. Добре, благодаря ви. Успех пожелавам.